Изпитвали ли сте някога панически атаки? Знаете ли, че психотерапевтите казват, че това е модерната болест на 21 век? Знаете ли, че между 30 и 40% от населението страда от панически атаки поне веднъж в живота си, както и че този процент се вдига драстично с всяка изминала година? Здравейте, приятели, аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. В днешното видео искам да си поговорим за паническите атаки. Аз в рамките на година и половина страдах от паник атаки. Искам с това видео да бъда полезен на вас, както и на вашите приятели, ако имате такива, които страдат от панически атаки. Нека първо да започнем с това какво са паник атаките. Представете си все едно, че натискате вътре във вас паник бутона, без да има истинска опасна реалност. Започва сърцебиене, губите ориентация, също така дланите ви се изпотяват, световъртеж и не знаете на моменти чак къде се намирате. Изпитвате голям прилив на страх и както че има някаква опасност покрай вас, която ще ви сполети всеки момент. Това реално не съществува. Просто умът изпраща грешни данни на тялото и тялото реагира по този начин. Паническите атаки по принцип траят между няколко минути и половин час, но също така в по-тежките случаи могат да стигнат и до час и половина. Има много фактори, които са виновни за появата на паник атаките. Едни от тях са стрес, силна тревожност, нездравословен психически начин на живот, някаква случка в миналото, най-вече в детството. Също така може и прекаляването с кофеин и наркотични вещества да отключат и тези паник атаки. За съжаление, много хора пренебрегват психическото си здраве, а не трябва да е така. Както физическото здраве е важно, така и психическото. Защото не си ли психически здрав, колкото и да си физически, то няма да може да се насладите пълноценно на живота. Изследвания на психолози, психотерапевти и психиатри от цял свят показват, че между 30 и 40% от населението изпитват поне веднъж в живота си паническа атака, а около 5% ги получава постоянно. За съжаление, този процент се увеличава драстично с всяка изминала година и заради това може да кажем, че това е модерната болест на 21 век. Още в самото начало ви съветвам да се консултирате с терапевт и да започнете терапия, защото някъде вътре дълбоко във вас със сигурност се крие причината за паническите атаки. Има страшно много терапии, които помагат за справяне с атаките, както и много полезни техники, които може да използвате, когато усещате, че паническата атака ще настъпи. Но първо ви съветвам да се обърнете към психолог, а не да прибягвате веднага до психиатър. Защото психиатъра ще ви изпише лекарства, а те лекарствата само потискат симптомите, но не лекуват паническите атаки. След време, когато спрете лекарствата, паническите атаки ще се върнат обратно, защото причината се крие психически някъде вътре във вас и този корен трябва да го изтръгнете, за да се освободите от атаките. В много редки случаи терапиите няма да помогнат и тогава вече, ако психолога или терапевта ви препоръча да отидете на психиатър, тогава го направете. Но заради това казвам, трябва винаги още в самото начало при появата на атаките да потърсите помощ, за да не се стига до усложнения. Тук сега искам да ви дам няколко примера от моите панически атаки, които съм получавал, за да ви стане по-ясно какво представляват те. Най-първия път,
когато получих атаката, бях на моето 3-месечно приключение на Канарските острови. Бях в автобуса, наслаждавах се през прозореца на красивият залез и в един момент аз получих силен адреналин. В същото време започнах да губя ориентация, дланите ми започнаха да се потят. Аз си викам, тук нещо не е наред и какво ли ще е то. Но веднага ми дойде на ум да дишам дълбоко и коремно, за да се успокоя. Тази атака продължи не повече от 2 минути. Започнах да се чудя какво е това и реших веднага да потърся помощ от терапевт. Обясних за ситуацията, която се случи и тя беше категорична, че това е началото на моите паник атаки. Имах един период от около месец, в който аз получавах панически атаки нощно време докато спя. Беше много странно, защо мозъка ми не си почива, а решава да изпраща грешни данни на тялото. Най-голямата паническа атака, която съм получавал през живота си, именно беше през нощта. Бях тогава сам вкъщи, спах си съвсем нормално и кротко. И по едно време аз се събуждам и не мога да си поема въздух. Толкова силна беше тази паническа атака, че изпитах най-големия си страх със сигурност в живота ми. Исках да стана, но краката не ме държаха, трепереха и паднах долу на земята. За голямо щастие, аз започнах дълбоко да дишам коремно отново и паническата атака отмина от порядъка между 3, 4 и 5 минути. След това, разбира се, трябваха ми часове, за да се успокоя и да заспя отново. Също така паническите атаки могат да се появят и докато вървите. Аз имах една такава случка, отивайки към автобусната спирка да се хвана автобуса за работа. Вървейки, аз изпитах силен страх. Започнах да се обърквам, за секунди даже не знаех къде се намирам и около мен всичко се въртеше. Но за голямо мое щастие, аз започнах моята терапия още в самото начало и знаех вече техники за преодоляването. Аз, за голямо щастие, всеки път преди да получа паник атака, аз я усещах, че ще дойде. Нещо от сорта между 15 и 20 секунди преди да настъпи атаката, аз започвах техника за успокоение. Тук искам да ви дам 5 от техниките, които най-много са ме успокоявали мене. Първата и най-силна техника според мене е активиране на ума. Започвате да смятате на ум колкото се може по-сложни математически задачи. По този начин трябва да ангажираме ума с нещо друго, за да изключи фалшивите сигнали и да не дава на тялото грешни данни, че нещо се случва и нещо не е редно. Втората техника е дишането 4-4-4. Дишате дълбоко и коремно, докато броите на ум до 4, задържате си дъха, броейки до 4 и издишайки бавно, броейки до 4. Заради това се казва 4-4-4. Но това нещо трябва да го повтаряте и повтаряте, няма да стане с един път вдишване и издишване, разбира се. Третата и най-добра техника за мен е да активирате сетивата си. Още когато започнете да усетите, че атаката ще се появи или в самото и начало, започнете да активирате сетивата си. Първо, огледайте се около вас, какви предмети има и се фокусирайте върху тях. Активирайте слуха си, когато се слушате в звуците около вас. Активирайте обонянието си, когато помиришете нещо. След това активирайте вкусовите си рецептори. Винаги имайте под ръка някакъв бомбон или някаква храна, нещо. Трябва съвсем мъничко да отхапите, да опитате, за да активирате рецепторите.
Четвъртата най-добра техника за мен е самоуспокояването пред огледалото. Много е лесно, пак още в самия зародиш, ако можете преди да се е появила, когато изпитвате, че нещо ще се случи, отивате пред огледалото и трябва да се гледате директно в очите. И започвате да си говорите: това не е реалност, това не е реалност. И така, повтаряйте си и повтаряйте си. По този начин също ще спре мозъка да ви дава грешни данни към самото тяло, защото сте го ангажирали. Петата техника е лягането по корем на пода, но не е препоръчвам вече при по-големи панически атаки. По принцип всеки знае, че коремът е най-уязвимото място на човешкото тяло, защото той не е предпазен от абсолютно никакви кости, както примерно гръдния кош предпазва сърцето и белият дроб. По този начин, когато легнете по корем, вие давате данни на мозъка, че сте защитени. Де-факто този пот се води като защитна стена на вашият корем. И по този начин давате данни на мозъка, че вие сте защитени напълно. Затова казвам, това е техника, която според мен, поне за мене, беше добра при по-големите панически атаки, които ги получавах. Тези техники не лекуват по никакъв начин паническите атаки, а само ги предотвратяват за момента. Паническата атака се лекува, както казах, с терапия при психотерапевт. Но ако си мислите, че с една, две, три терапии вие ще се отървете от модерната болест на 21 век, жестоко се лъжете. Трябва наистина да направите една хубава дълга терапия. Разбира се, колкото по-рано отидете на терапевт, толкова по-бързо ще се справите с атаките. Терапевтът със сигурност още на първата консултация ще ви върне още от раждането, защото той трябва да разбере абсолютно всичко, какво се е случило в живота ви. Както казах още в самото начало, паническата атака може да се появи заради нещо, което се е случило още в детството си. Заради това терапевтите искат да знаят всичко от А до Я. Когато вече с терапевта откриете проблема, откриете корена, трябва да го изтръгнете. И това ще стане много лесно, когато промените вече начинът си на живот. Научете се да прощавате. Научете се да се грижите не само за физическото си здраве, ами и за психическото. Променете изцяло начинът на живот. Бъдете по-спокойни и не се отдавайте много на стрес. Също така медитация, дълбоко дишане, както и практикуване на йога помагат много за преодоляването на паническите атаки. И сега да направим едно заключение, че паническите атаки са плашещи, но не са опасни за здравето ни, но са опасни за психиката ни. Защото не си ли психически здравословно добре, тогава колкото и да си физически не може да се насладите на нормален начин на живот. Заради това, хора, тук ви препоръчвам, даже без да имате панически атаки, хубаво е да се обръщаме към психотерапевти и психолози. Защото в днешно време животът е толкова забързан, толкова сложен, че просто понякога се подхлъзваме и могат да станат необратими неща. Надявам се, приятели, с това видео да съм ви бил полезен и ако е така, абонирайте се за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно, както и по този начин много помагате за развитието на канала ми. Може да коментирате видеото, да пишете дали ви е било полезно, а ако имате някакви допълнителни въпроси, аз съм насреща и винаги бих отговорил. Ако ви е харесало видеото, ударете и по един лайк, както и го споделите с приятели. Обичам ви, приятели,
и съвсем скоро започват нашите travel влогове отново, като първата дестинация за 2025 година ще бъде остров Гран Канария. Обичам ви и ще се видим с вас съвсем скоро.